И здравейте, приятели, днеска вечерта часа е 11 без 2 и чакаме да започнат новините, докато аз и брат ми си играем. И капат телефона и не гледайте как си играем. Не искам никакъв лош коментар. Хайде, Райчо. Той между другото се казва Райчо и е луд. Да не ми падне телефона. И аз съм по-бижана в момента и нямам търпение за новините. Браво на теб! Ти мен вече няма да говориш. Какъв случай, че мен? Обаче, ако е трудно за те, ще изгадва да се разведеш. Да си събере ума в глава. Ето ни хора. Вижте ли? Покажи се, бе. И аз пием тук, където в момента седиме. Давай, бе. Ама нали се играеме? Ама че пали, че сюда, че вече. Хора, изключвам видеото. Чао! Изключвам видеото, защото брат ми вече не иска да си играеме. Мръзна му. Чао!